Да, ние оставаме на морска вълна, но с една история от нашето Черноморие. Властите искат да съборят рибарска барака, буквално, която, да, построена е незаконно на територия, на общинска територия. А в защита на това място, на този клуб, рибарски клуб, излязоха местни хора и туристи, които много харесват мястото, харесват човека, който го е направил, харесват вкуса на чорбата, която се прави там. Заканиха се буквално да блокират пътя на багера. И всъщност вчера го направиха. Но заповедта за събаряне и за разчистване на мястото от страна на кмета не е отменена. Имаше ли нов опит за разрушаване на постройките? Сега ще разберем от Цеца Алексова. Здравей! Здравей, Ани, намираме се точно в сърцевината на така наречения Далян, или мястото, на което се събират рибари и десетки, а може би и стотици летовници през годините. Виждате тук постройките, те са няколко. През годините ги е създал Васко с прозвището Паяка. Той е така любезен домакин на всички, които искат да прекарат лятната си ваканция малко по-спокойно, далеч от заведения. Сега обаче Васко има опасност да останете без място, на което да се събирате. Колко години го стопанисващи това място и защо изведнъж се оказа, че трябва да бъде разрушено? 16 години съм тук. Никой до сега, ние го направим клуб за рибари и приятели. И горе има табела, която пише, но до сега никой не ми е предупредил нито от община, нито че това место е нечие и трябва да бъда примахнат. Преди 3 дена, не, преди 5 дена или 6, идват и тук ги взиси от общината, слагат колчета и мен никой не ми предупреди писменно, някак ще трябва да се издиси. И вчера идват багери и казват, ще бъдеш примахнат. Аз просто съм пред инфаркт. Не знам какво да правя. Тук си съхраняем рибата, събираме се с приятели. Но до тук вече не знам какво да правя. Ако го съборят, какво ще се случи? Къде ще се събирате? Къде ще си съхранявате рибите? Просто нямам идея. Ние просто нямаме друг избор. Нямаме къде да отиваме, просто не знам. Ще искаме парцел от общината, ако ни дадат някъде. Ако не, тук нека го правят каквото искат. Но ще стане. До мен е Христо Тодоров, вие сте един от летовниците, които вчера така изявихте много сериозна подкрепа за това място. Защо? Ами защото идвам от 10 години тук и всяка година изкарвам по 10 дена и както кмета на Царево каза, в тази кочина, но след като този човек не е идвал и не е видял, не може да каже такова нещо. Плюс това през този клуб са минали десетки хиляди хора, които значи, че са идвали в кочината. Аз съм сигурен, че в неговия живот, дори в неговия кабинет няма да дойдат толкова хора, и такива хора, каквито са идвали тук. Ние направихме следното, три неща. Подадахме в прокуратурата, в полицията и в общината. Жалби. Жалби, да, подадахме. Сега чакаме реакцията на кметството. Значи, първата битка е спечелена, но войната се още не. Ние ще продължиме да се бориме, докато успеем или докато те спечелят. Васко, вчера казаха, че една от причините да се събори, освен че е на общинска земя и че не е хигиенично, не е чисто, мястото работело и като заведение. Вярно ли е това? Не мога да се говори за заведение, защото горе на табелата добре пише какво е. Тук идват само приятели и гости. Наши приятели, които ме знаят. Иначе той горе е обозначено, той си пише. Винаги е затворено. Който иска да погледне, горе е. Тук има и други летовници, няколко дами, няколко господа. Кажете ми, моля ви, вие също сте едни от защитниците на заведението или на мястото, да го речем, не заведение, Васко отрече категорично. Защо? Ми, просто няма такова първично място, в смисъл тихо, спокойно, няма тарапана. Някога събирали ли са ви пари за заведение или... Ми, не. В смисъл такъв сега той се пак купува рибата от рибарите. По някакъв начин трябва да си възвърне парите, но 90% от случаите... Не, в смисъл...
Само да кажа, че на този разговор тази сутрин при нас в Рибарския клуб трябваше да присъства кмета на община Царево или поне кмета на Резово. До момента няма нито един от тях тук на това пряко включване. Вчера, разговаряйки с кмета на община Царево, той категорично заяви, че мястото ще бъде разчистено, за да не бъде един такъв район с отпадъци само на метри от българския флаг. Знаете, тук горе на около 10 метра е границата с Република Турция, а плановете на общината предвиждали тук да се озелени и да се сложат пейки и беседка за почиващите туристи и летовници. Дали това ще се случи, събарянето на този рибарски клуб и кога, предстои да разберем. Цеца Алексова, наживо от Резово. Благодаря ти. Вчера много често чувах репликата. Това ли се оказа големия проблем на българското Черноморие и това ли е застрояването по българското Черноморие? Защо не се захванат с многото бетон, който унищожи, каквото имаше за унищожаване? Благодаря ти.